направи превюто. Мога да го затворям тук? Да. Мога ми отвориш, ако ти се гледа, да ми казваш завоите. Обаче нет може би няма да имаш, защото е вързан към камерата. Пусни го от твой телефон, ако фаща. Ако не, много се че го края. Ами аз не мога по WhatsApp да се обаня човек ти. Аз това бърки знам нещо. То и аз сама някой ги бъркам. Road Shapes, Blitzway сервер и Waze Report 3 невалидни. Само и за Valhalla трябва да ти кажа, ако реквестнеш маршрут, това няма да имаш. Дигни задници. Или като влизаме. Аз като отидем там малко вътре, ще дигна всичко и те ще ми оставят по два пръста. Дръжи, ако ти е удобно. Това как съм надаря. Между другото не знам дали внесам за промени. Да снимам? Да. Абе, не, просто някой маршал да не се заеде. Ако се заеде, ще го сложа. Дори да не го сложа си. Да, бе. Ляво, най-ляво. Долу ли беше, горе ли беше? Нито една затворена зелен флаг насякъде. Дай. Затваряй прозорците. Давай. Давай, ще се отправя. Не бе, той е. Влизаме ни. Давай ново самочувствие. Какво беше? Доверявам ти се, ама днес къде искам да
мамка! Абе, завиве! Завиве, как ще завиве 30 Абе, тя колата ще държи, бе! Тя колата ще завиве, само завиве! А как ще завиве 270? Бе. Майка ти да има, перфектна обиколка трябваше да имаме. Ох, дева, баш на най-бързата част. Тук е много висока скорост. Тук бланката на пета отиде, даже, пак на лютеницата. 190 или? Да. В лютеницата? Да, бе, да. 200 и... Не, 190. В смисъл, включи на пета, успя да включи на пета. О, бати, жегата не било. Пусна За малко, да. спортния климатик. Нямам забыл със сигурно. Тук пък никак е станало, не мога да си обясня. Казвай ми, ако съм много в лютеницата, защото понякога изпускам. Не е проблем като цяло. И нещо се изпускам да включа. Да, има прекъсвач за без работа. Окей, тук усрах работа. Спри. Защо? Ами, ако искаш излезе, не знам какво състояние е колата. Ще продължа. Просто хубаво. Тече ли нещо? Не. Не, къде полека, защото беше Да, много да, голямо. да. Ще 10 Не се усеща нещо. Не бе, не. Май сме Добре съм, просто малко пресилих този завой. Бях го забравил колко е остър. тъшак. Да. Без това, като се пресили човек. Всеки път го забравям този завой. Което е. To smoklone, jak se pускат при Словакия. Аре, ще давай. Има кола ли? Да. Защо така помощно? Ами, защото това много се газираше. Лежо рече да скоростта. Да. Аз съм само си. Може би. Да, трябваше. Това са ситикото. Баба.
Те като ме видят, че държат, аз ме забавям. Ами не, ей, той е алкогола на оня, ето! Дето Не го трябва да видя. го изгазим металния карусел. Ево, топ спид карусел 80. Даже можеш ти по-бързо да влезна. Ето е на путъшка ми сюда. Опа. Това някой е фърлял. Раждал е на този бой. Ама ние щяме да отидем този пясък, че. Ще биеш аварийки, бе, вече. Голямо да се върви. Извиняй. Ой, спусна. Ой, сори, сори. Реално да, сега си правиш лаповете е най-доброто време. Абе. Май ще се пусна още веднъж. Ако банката даде, банката да го тука. Много добре, 11 с Солуй. Ние сме 10 минутна обиколка, е. Ало, чуваме ли са? Чуваме се. Десет минутна обиколка с Пежото, човек. Той е абсурден, човек. 10 минути направихме стои нещо. Сега Още не сме паркираме. излезли. Да, да. Няма пресъхна нещата, братле. Това е продуцията. Ще се не живее. Защо? Ще загасне. Вие къде сте? Так му излизаме на вътрешния паркинг, на VIP паркинга. А, добре, търсим място някъде. Там места ще намерим друг път.
мога да кажа. Там на място. Добре. Да. Там не, нещо друго се паркира. А, Нещо ниско. Еми, освен ги запушат. Не, Тук не. вътре има. да, ама то реално там не може да се влезе. Що бе, Освен от ако не тука? влезеш назад. Много трудно се паркира. Я знам. И то е... Абе, нема се бутам тук. Ония разширителен паркинг е тук вдясно. Да, всъщност имате право. Бак, яко БМВ. М, 66. Има ли места? Я виж. Има ли? Не. Не, давай. Тук не са ли само инвалидни? Там тук има едно, то има с- едно. Таман. Не мога влезе. Че не съм изобщо настроени огледалата, много се докарам. Ще има също много място отгоре. Добре. Ще съм равно тук с малко напред. Значи иначе се забивам в глухо. Камерата ми пречи, защото я бутам. Отзад не знам. Да, добре. Може да е Да, влезе. Няма Да.